Внесеният от ГЕРБ законопроект, с който се увеличава акцизът на бездимните цигари, като се приравнява с този на конвенционалните, раздели народните представители. У нас бездимните цигари се продават от ноември 2017 и за момента по официални данни имат 1,5% пазарен дял. От ГЕРБ твърдят, че бюджетът е загубил 15 милиона лева за първите 6 месеца на годината и искат от 1 октомври бездимните цигари да се облагат с акциз като обикновените. В момента те струват колкото масовите 5,50 лева. При решение за увеличение на акциза те обаче ще надхвърлят 8 лева. Депутатът от ГЕРБ Александър Иванов е категоричен, че в случая не става въпрос за лобизъм, а се цели равнопоставеност на пазара. Щом има вреда от тютюнопушенето, значи според мен трябва да е еднакъв акциз за всички тютюневи изделия в този сегмент. Целиме това нещо да запълниме и тези 30 милиона, които не влизат в държавния бюджет. Дали обаче бездимните цигари са толкова вредни, колкото и обикновените? Всички останали европейски държави са приели, че са по-малко вредни и затова не ги облагат с еднакъв акциз. Останалите парламентарни групи са против промените. БСП смятат, че става въпрос за лобистка поправка в закона. Но това го няма никъде по света. Сега сме се сетили през месец юли да променяме ставките, акцизните от 1 октомври. Няма здрава логика, нещо, което е по-малко вредно за здравето, да бъде облагано със същия акциз. Обединените патриоти също не са единни по темата. НФСБ подкрепят ГЕРБ в увеличението на акциза на бездимните цигари, докато от ВМРО виждат проблем в по-високата ставка и няма да дадат подкрепата си. Казвам, че остават съмнения защо го правим. Защото виждаме, че тези бездимни изделия взеха един сериозен пазарен дял и веднага след като взеха този сериозен пазарен дял, бива ударен този конкретен производител с акциз, с който всъщност дигаме цената на това изделие и то става неконкурентоспособно и разбира се, пушачите се връщат на конвенционалните изделия. Воля пък настояват да се изчака европейска директива, която да определи към коя група изделия спадат бездимните цигари. Просто ние създаваме въпроса защо не се изчака новата директива на Европейската комисия, където да бъде дадено конкретно становище, нали, към коя група тютюневи изделия се класифицира. Какъв е примерът на другите европейски страни? Акцизната тежест върху кутия цигари и кутия нагреваеми изделия е в съотношение 3,8 към 1 в Румъния, 2,9 към 1 в Гърция, 8,2 към 1 в Сърбия. В България сега е 3,8 към 1, като предложението е то да стане 1 към 1.